Добър вечер на всички. Добре дошли на нашата лекционна вечер в навечерието на Рождество Христово. Вие знаете, че в нашата църква ние в момента преминаваме през една поредица рождествени проповеди под надслов "Защото ни се роди дете". И в известен смисъл тези проповеди говорят за Рождество в Стария завет, тъй като те са базирани на един стих само от Стария завет, Исаия 9 глава 6 стих. И него разглеждаме от началото на декември. До края на декември ще говорим само върху един стих. Така че в този смисъл днешната лекция ще бъде едно допълнение, едно допълнително задълбочаване в темата Рождество в Стария завет. Ние сме поканили Тони Кроуи, който е един много добър познавач на еврейската култура и на техните традиции, разбира се и на Божието Слово, за да разберем нещо повече за това какво именно евреите са разбирали, когато са чували всички тези пророчества, когато са очаквали Исус Христос. Но аз няма да говоря дълго и направо ще му дам думата. В началото ми се иска просто да се помолим и да благословим тази вечер и това, което Тони има да каже. Господи, благодарим Ти за това, че можем да бъдем тук на това място. Благодаря Ти за възможността да науча и аз нещо и всички ние да се обогатим в нашите познания за това, кой си Ти. Благодарим Ти, Господи, че преди 2000 години Ти дойде на тази земя и се роди като един от нас. И стана творение, роди си в плът, за да можеш да ни покажеш обратно пътя към Отца. Благодарим Ти за тази привилегия да можем да се наричаме с Твоето име, но ние знаем, че има все още много неща, които не разбираме и не познаваме. Моля Те, благослови сега умовете ни да можем да следваме това, което Тони ще разказва, за да можем да бъдем обогатени, да можем да бъдем насърчени и още по-добре подготвени в свидетелстването за нашата вяра. Молим се за всичко това в Твоето име. Амин. Amen. Okay, thank you for coming. Благодаря Ви, че дойдохте. First of all, what we're going to talk about is the Christmas story. В началото искам да кажа нещо за рождествената история. There's two versions of the Christmas story. Има две версии на рождествената история. There's this version. Едната е тази, where we have the donkeys and the wise men. С мъдреците, магарето, животните. And the stable. И яслите. And then we have the Bible version. И имаме също библейската версия. There's no donkeys and no wise men. Там няма магарята и няма точно мъдреци. And there's no stable. И няма и ясли. But there is Joseph, Mary and Jesus. Но там присъстват Йосиф, Мария и Исус. So we're going to look at the Bible. Така че ще разгледаме какво казва Библията. And see what it says about our understanding of the Christmas story. За да може това да ни помогне да разберем по-добре историята на Рождество. Because тъй като Jesus was Jewish. Исус беше евреин. His mother was Jewish, his father was Jewish, he was born in a Jewish family. Майка му, баща му бяха родители, той беше роден в еврейско семейство. And I've seen something on the internet the other day. И онзи ден видях нещо в интернет. About a Roman Catholic priest. Относно един римокатолически свещеник. In Italy. В Италия. And he was amazed and shocked when he found out Jesus was a Jew. И той, за него пишеше, че той бил шокиран и удивен, че когато открил, че Исус всъщност е евреин. And he's ordained. И той е ръкоположен свещеник. So I don't know where they get their information from. Така че не знам откъде е получала информация. When me and Triff were speaking about this talk, когато Триф говореше за тази лекция, one of the ideas was to tell you when Jesus was born. Когато говорихме заедно, една от идеите беше да говорим за това кога Исус е роден. Because a lot of people over Christmas who are not Christians, тъй като много хора по време на рождествените празници, които не са християни, take great pleasure in telling me Jesus wasn't born on the 25th of December. Голямо удоволствие ми казват, Исус не е бил роден на 25 декември. So I asked them, when was he born? И аз ги питам, кога беше роден тогава? And they don't know. И те не знаят. But he definitely wasn't born on that day. Но разбира се, той не е бил роден точно на този ден. Well, my mind thinks this way. И аз мисля по този начин. If I don't know when it happened,
Ако не знам кога се е случило I нещо, don't know when it didn't happen. не знам и кога не се е случило. So, I'll just quickly cover Jesus' birthday. Така че съвсем накратко ще премина през рождената дата на Исус. And you can look for it yourself. Вие можете след това да проверите нещата сами. It tells us in the Bible when Jesus was born. В Библията се казва кога Исус беше роден. It's quite straightforward. И това е много ясно казано. It's not complicated at all. Изобщо не е усложнено, не е сложно. Jesus was born Исус е роден 6 months after John the Baptist. 6 месеца след раждането на Йоан Кръстител. There you go. It's in the Bible. Видяхте ли? Това е написано в Библията. So all you have to do is find out Така че when John the Baptist was единственото born. нещо, което трябва да намерим е да открием кога беше роден Йоан Кръстител. So that would have been a very quick talk. И тогава тази лекция ще бъде много кратка. So if you find out when John the Baptist was born, you'll find Jesus' birthday. Така че ако откриете кога се е родил Йоан Кръстител, ще откриете и рождената дата на Исус Христос. And God says, I knew you when you were being formed in your mother's womb. Бог казва, аз те познах, когато още се оформяше в утробата на майка си. So you became a person, Така че ти си станал личност, not when you're born, не когато си се родил, you became a person when the two seeds joined together. но когато двете семенца са се слели, Conception. когато се е заченало детето. So the most interesting thing about Jesus' birthday Така че най-интересното нещо относно рождената дата на Исус is if you count back the Jewish agreed number of days for gestation, ако преброим отзад напред дните на бременност, както евреите са вярвали за тях, it's 271 days according to the Jews. според евреите това са 271 дни. You'll find that Jesus was conceived Ще откриете, че Исус е заченат on the 25th of December. на 25 декември. There are no coincidences with God. При Бог няма съвпадения. Okay, that's the end of his birthday. Така че толкова е достатъчно за рождената дата на Исус Христос. Той се е родил тогава, когато е заченат. The other thing we have И той to deal with, да съществува. the next thing we need to deal with is customs. Следващото нещо, с което искам да ви занимая, е обичаите. Yeah, not the customs of bringing goods into the country. Не в смисъл митница, защото на английски обичай и митница е една и съща дума, звучи по един и същ начин. So Bulgaria has some very interesting customs which are alien to me. В България има някои много интересни обичаи, които са ми чужди на мен. You have name days. We've never had it. We don't know what name days are. Ние имаме именни дни, при нас те не са разпространени. On Nickel Den, our neighbour wanted to give us some fish scales that she'd dried. На Никул ден нашия съсед искаше да ни даде да ни даде риба, която е изсушил. Bulgarian custom for good luck or something like that. Всъщност това е било жена, която казала, че това е обичай за късмет. And I looked on the internet for Bulgarian strange sayings. И аз потърсих малко в интернет да видя някои други български страни. And I found this one. И открих този. While two Bulgarians are arguing, a third one always wins. Когато двама българи спорят, третия винаги печели. And this one. И още едно нещо. An ill person carries a healthy one on his back. Болен здрав носи. Да, има такава известна поговорка. And we have some funny ones in English as well. И ние имаме някои интересни поговорки и на английски. We have a saying and they say, you're barking up the wrong tree. Лаеш на срещу погрешното дърво. It means you're looking in the wrong place. Тоест, това означава гледаш в погрешната посока. And then we have another one we say, break the ice. We break the ice. Още една поговорка гласи да щупя леда. And there is no ice. А пък при нас няма лед. We're just trying to slowly get to know you. Просто се опитва, означава, нали, когато се опитваме бавно да се опознаем, ние разчупваме леда. And then we say, spill the beans.
Също така има една поговорка или фраза, която означава, която звучи така, да разпръсна боговите зърна. And there's no beans. It means tell me the truth. Но ние не правим, всъщност не разпръскваме никакви зърна, просто това означава кажи ми истината. So Jews also have funny sayings. И не само българите и англичаните, но и евреите са имали такива подобни фрази. One of the Jewish sayings is един от тях е his ears are uncircumcised. Неговите уши не са обрязани. Means he won't listen. Това означава той няма да слуша. And then they say the beginning of his strength. The beginning of his strength is when his first child's born. И един друг израз, Beginning of his звучи началото на неговата сила. It means his first child's born. It's the beginning of his strength. Това означава първото му дете на този човек се е родило. Началото на неговата сила е дошло. So we have to understand the culture of the Jewishness without becoming Jewish. You don't need to become Jewish to understand a lot of the Bible. Така че нужно е да дешифрираме, да познаваме тази еврейска култура, без да е нужно да ставаме самите ние евреи, за да разбираме по-добре Библията. When the woman with the issue of blood for 12 years in Luke 8. В Лука 8 глава, жената с кръвотечение от много години, she was Jewish. Тя е била еврейка и беше еврейка. And she knew the Bible. Тя е познавала Библията. And she knew it said in the Bible. И е знала, че в Библията се казва in the book of Micah. В Михей. It says the son of righteousness. Там се казва сина на правдата. Will come with healing in his wings. Ще дойде с изцеление в своите крила. This is a strange thing to say. Това е странно нещо да се каже точно по този начин. But not to a Jew. Но не и за евреи. This woman, тази жена, who was Jewish, която е еврейка, she knew what it said and understood what it said. Разбирала това, което се казва в този стих. And she understood it. Тя го е знаела и го е разбирала. So she knew Jesus was the son of righteousness. Тя е знала, че Исус е сина на правдата. And she knew that healing was in his wings. И тя е знала, че изцелението е в неговите крила. But he's not a chicken. Но той не е пиле. He hasn't got any wings. Той няма буквално крила. So you'll be looking for his wings. Така че човек трябва да търси неговите криле, може би. But she knew that the wings were the corners of his prayer shawl. The corners of the prayer shawl on every Jewish person, where they go into their tent, are called wings. Yes, the talit. Но тя е знала, че всъщност крилата са всъщност тези весни, които да висят от робата на еврейския равин. So her knowing what it meant to Jewishness made her well. Така че факта, че тя е познавала значението на тази дума крила в еврейската традиция и е направило здрава. Тя е била изцелена. So this is why we need to know the Jewishness of our book. Ето защо ние трябва да познаваме еврейската култура, която е втъкана в нашата книга. So the Christmas story И така, историята на Рождество is in Luke, описана в Лука, chapter 2. Втора глава, от 1 до 7 стих. Ако имате Библия, може да следите. А в онези дни излезе заповед от кесаря Август да се направи преброяване по цялата земя. Това беше първото преброяване, откакто Квирини управляваше Сирия. И всички отиваха да се записват, всеки в своя град. И тъй отиде и Йосиф от Галилея, от града Назарет в Юдея, в Давидовия град, който се нарича Витлеем, понеже беше от дома и рода Давидов, за да се запише с Мария, която беше сгодена за него и беше непразна. И когато бяха там, навършиха се дните и да роди. И роди първородния си син, пови го и положи го в една ясла, защото нямаше място за тях в гостилницата. So in the Bible story there is no room at the inn. В библейската история се казва, че в гостилницата нямаше място за тях. And it's very unusual because they knew they were going.
И това е много необичайно, защото те са знаели къде отиват. And Joseph is from Bethlehem. It's his Йосиф е от town. Витлеем, това е неговия град. So he will have family Той е имал там роднини, who he could stay with. при които е можел да отседне. Because if I go home to England, Защото ако аз ще отида в Англия, I have family there and I stay with the и family. аз имам роднини и ще отседна от тях. I don't need Airbnb. Няма нужда да ходя в някакъв хотел. So we don't know, we need to know why there was no room in this. Затова е важно да се зададем въпроса, защо в тази гостилница не е имало място. Well, the first thing is that the word they translate for in, we need to look at. Първо трябва да разгледаме думата, която е използвана за гостилница в текста. And let's find out where we find this word again in the Bible. Нека да видим къде в Библията на друго място срещаме тази дума. And there is a place because the Good Samaritan takes the injured party on the road to an inn. Има едно друго място, където се говори за историята за добрия самарянин. Вие знаете, в която той взема ранения човек и го завежда в една страноприемница. It's not the same word Това не е същата дума in the Greek в гръцкия, which is used in the Bible story for Jesus' birth. която се използва и тук в историята за раждането на Исус. The word they use in the Bible story Думата, използвана в библейската история, is the same word е същата, that Jesus used for his Seder meal at Passover when he went to the upper room. същата, която Исус използва за последната вечеря, когато отива в горницата, в горната стая за Пасха. And the word in that case means the guest's room. И в този случай тази дума означава гостна стая. Exactly, I knew that word. So, for some reason, the translator sees fit to change the meaning and change it into in. По някаква причина преводача е променил тук думата и е останало думата гостилница в текста. So if we take it as the other times it's translated, to guest room, Ако обаче вземем значението гостна, което е в другите случаи, когато е била преведена същата дума, this could be now anything. It can be a room in his family's house. това може да бъде някаква стая в къщата на неговите роднини, на неговото семейство. It's not necessarily a hotel. Не е непременно някакъв хотел. Now, it says there was no room for them in the И се казва, за place. тях нямаше място в гостилницата, в това място. The better translation is По-добър превод би бил, not there's no room. не че нямало място, It's not possible for you to stay. а че не е било възможно за тях да останат. You can't stay here. Вие не може да останете тук. It's not necessary that it's full. Невъзможността не е непременно във факта, че мястото е било пълно. So there must be a reason why they won't allow them to stay in the house. И може да е имало някаква причина, поради която не са им позволили да останат в къщата. And there is a very good reason. И има една много добра причина. Because in Leviticus Защото в Левит 15:25, 15:25 it'll tell you exactly why се казва точно защо it wasn't possible to have a stay in your guest room. не е възможно за тях да останат в гостната стая. Ако някоя жена има кръвотечение много дни, не във времето на неразположението си, или ако има течение по-дълго от обикновеното и неразположение, то през всичките дни, докато тече нечистотата й, тя ще бъде нечиста, както през дните на обикновеното си неразположение. Now I'm sure all the girls and the females and the women, you'll all know that when you give birth to a child, there's blood involved. Вие знаете, че когато жена ражда дете, в процеса има голямо кръвотечение. This is why men are not there when it happens. И точно поради това мъжете е по-добре да не са там, когато това се случва. И не са там. So you have a house full of people. И така ти си в една къща пълна с хора.
because everyone is there for the census, тъй като всички те са се събрали за преброяването. This is where we get the idea that everything is full. И There's no vacancies. оттам разбираме, че всичко е било пълно. And this woman turns up at your house. И тази жена изведнъж влиза в къщата. Heavily pregnant. Вече силно, как се казва, бременна. Imminent. Очакваща всеки момент да роди. And if she gives birth in your house, и ако тя роди в къщата ти, not only are all the people unclean, не само всички хора ще бъдат нечисти, the entire house, но цялата къща ще стане нечиста. Everything in the house. Всеки предмет в къщата. The bed, леглото, the cups, чашите, everything. Всичко ще бъде I'm нечисто. sorry, young woman, but you can't stay in my house. Съжаляваме, млада жено, но не можеш да останеш в нашата къща. So this is the reason, according to Leviticus. И това е причината според Левит. Biblical reason. Библейската причина. That she could not find accommodation. Тя да не може да намери място за преспиване. She would have had to have gone to an Arab's house, I think. Трябвало да отиде в арабска къща, може би. And in them days, in Jordan, in Judea, there wasn't any Arabs, unlike today, where it's full. Но по това време в Юдея не е имало араби, както днес. Днес е пълно. So, if she wasn't allowed in the house, и така, ако не се пуснали в къщата, and a home for the donkey is certainly not clean anyway, spiritually or otherwise. Едни ясли биха били наистина подходящи, защото те не са и без друго в духовен смисъл чисти. Then we have to look at the biblical relevance of the birthplace of Jesus. И сега трябва да видим по какъв начин Библията съответства и говори за рожденото място на Исус Христос. Because we have to remember from the beginning of time. Защото трябва да помним, че още от самото начало на времето Jesus was going to be born, and the entire Old Testament tells us how, where, when and why. Имало много пророчество, в целия Стария завет има пророчество за това как, къде, кога ще се роди Исус Христос. And there is no relevance to be born in a stable. И никъде нищо не се споменава за това, че той ще бъде роден точно в ясла. I've heard some people say, well, he had to be born lowly, he had to be born. Някои хора интерпретират това така. Той трябваше да се роди в едно ниско положение, за да покаже смирение. The clue as to where Jesus was born, но ключът за разбиране на мястото на раждане на Исус is in the Bible. Е в Библията отново. John the Baptist calls him. Йоан Кръстител го нарича. He calls him the Lamb of God. Божия агнец. Behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. Вижте Божия агнец, който взема греха на света. He was sacrificed at Passover. Той беше жертван на Пасха. Because he was the Passover lamb. Защото беше пасхалното агне. The first people to go and visit Jesus. Първите хора, които отиват да посетят Исус, were shepherds. Бяха овчари. So we need to look to see where the lambs are born. Така че трябва да видим къде се е родило агнето. So we found somewhere. И намерихме едно място. We found it in Genesis. Намерихме го и го намираме в Битие. Right from the beginning, this is where Jesus was going to be born. Right from Genesis. Още от самото начало на писанията се казва къде Исус ще се роди. 21. Нали чухте? 35 глава, 21 стих. Браво. Okay. И тръгна Израил и разпъна шатъра си от татък Мигдал Едер. That's the tower of the flock. So this place is mentioned right back in Genesis. Това място се споменава още в Битие. This is where Rachel's tomb is. Това е мястото, където е погребана Рахил. She is the mother of Benjamin. Тя е майката на Вениамин. And this tower, и тази кула, which is just a representation, това е възстановка, разбира се. Because nobody knows where this tower is now. Защото никой не знае точно къде е сега била тази кула тогава. It's a very important place. Това е много важно място.
And Jesus will be born in a very important place because he's a very important person. И разбира се, като много важен човек и личност, Исус трябваше да се роди в много важно място. But my mind works kind of strange. Но малко ума ми работи по един странен начин. So I look somewhere else and see what I can find. Така че аз направих едно проучване да видя дали мога да намеря и други места, други препратки. In the Bible. В Библията. Found something. И намерих нещо. In Micah. То е в книгата на Михей. 4 глава. 8. 4 глава, 8 стих, браво. И ти, кула на стадото, укрепление на Сионовата дъщеря, в тебе ще се върне предишната власт. Former sovereignty. Предишната власт. Kingship. Царска власт. Jesus. Исус. Out of the tower of the flock will come Jesus. От кулата на стадото ще излезе Исус. So, what is this tower? Каква е тази кула? Well, this tower is a watchtower to guard over the sheep. Това е една кула, наблюдателна кула, от нея са наблюдавали стадата. It's just outside of Bethlehem. Тя се намира отвън Витлеем. But it's still in the Bethlehem boundaries. В областта на града, в предградията, така да се каже, на Витлеем. And it's just beyond Rachel's tomb, a very famous site today. Отвъд гроба на Рахил, едно място, което е много известно и днес. Now there's a big church in Bethlehem. I've been to it. В Витлеем има една голяма църква и аз съм бил в нея. And in this church, down in the cellar, долу в подножието на църквата, there's a metal star in the ground. На земята има една метална звезда. And all these people go in and they kiss this star. Много хора влизат, целуват тази звезда. It's a Roman Catholic church. Църквата е католическа. And this is the church of the nativity, the church of Jesus. И това е църквата на Рождество, на раждането на Исус. And this place was the place of Jesus. It's a bit like 25th of December, his birthday. This church is the same. Това е църквата всъщност, където се смята, че Исус е бил роден. So what happened 500 years after Jesus is dead? Така че 500 години след смъртта на Исус and resurrection и след неговото възкресение, the ruler of Rome who lived in Constantinople, Constantine, император Константин, който тогава е живял в Константинопол, his mother was a Christian. Неговата майка е била християнка. And she went to the Holy Land, тя отива в свещените земи, which was destroyed by the Romans in 60 AD. И знаем, че 60-70 години след Христа Иерусалим е разрушен от римляните. And she decided where all these places were. И тя започва да прави възстановка за себе си, да види къде всички тези места са били и са намирали. And then her son built churches all over the place. И някои вече са били построили църкви. And now this is the official Christian place of Jesus. И сега това е официалното място, за което се счита, че Исус се е родил точно там. But it's very nice, but I don't believe it. Много е красиво, но аз не вярвам в това. It has no biblical reference, it has no biblical relevance. Няма никаква библейска препратка към това място и никакво съответствие. This tower of the flock, тази кула на стадото, at the bottom of the tower is where all the sacrificial lambs for the temple are born. В нейното подножие са се раждали всички агнета, които са жертвени агнета, определени за жертва в храма. This is why it's called the tower of the flock. It's the Затова flock of тя се Jerusalem. казва кула на стадото. Това е стадото на Иерусалим. And every sheep that goes into the temple И всяка овца, всяко агне, което влиза в храма, is born of this flock. е родено в това стадо. And these, you see these sheep. You see these sheep. See these nice fluffy sheep. Вижте колко са пухкавички и красиви. This is what we think of when we think of the sheep and Jesus is sheep. Ние, когато говорим за овце, нали си представяме овцете по този начин. They're very nice sheep. Много красиви овце. These sheep, А тези овце these are not nice sheep. не са много красиви. They look bad.
Изглеждат грознички малко. These are original Israeli Jordanian sheep. Това са оригиналните местни, йордански, израелски овце. These are the sheep that we're talking about. Това са овцете, за които става дума тук. And it's very interesting that these sheep, И е много интересно, че these Genesis sheep, тези овце от Битие, these are Jacob sheep from. това са овцете на Яков от Битие, These sheep can grow 6 horns. могат да имат до 6 рога всяка. Which is very interesting because the Jews use the horns for trumpets. Защото е много интересно, защото евреите, както знаете, са използвали роговете за тръби. The shofar has to come from a male Тези sheep. тръби са идвали и са били правени от рога на овце. I see no shofars. Аз не виждам тук някакви рога None. в тези овце, в тази картинка. So this is the sheep. These are the sheep. Така че това са истинските овце. And these are very special sheep. These are sacrificial sheep. Те са много специални, те са жертвени овце. They have to be born Те трябва да бъдат родени under a controlled condition при специални условия by priestly shepherds, от овчари, които са свещенически овчари, които служат към свещеничеството. and they have to be inspected and protected when they're first born. И когато се родят, трябва да бъдат инспектирани и по някакъв начин да се положат грижи, за да бъдат защитените. Because we know they have to be without spot or blemish. Защото ние знаем, че храмовите жертвени овце и агнета трябва да са без никакъв недостатък. So Jesus is born in the tower of the flock, И така Исус е роден в кулата на стадото, where all the sacrificial lambs are born, където всички жертвени агнета се раждат, because he is the sacrificial lamb. защото той е жертвеното агне. And then what happens? The angel comes and says to the shepherds, И след това ангела идва и казва на овчарите: go and look at this sheep. Go and look at this baby born. идете и вижте това бебе, което се роди. So it's in Luke 8:13. Have we read it? Luke 8:13. В Лука 2 глава 8:13. от 8 до 13 стих се намира този пасаж. No, 2:8:13. И на същото място имаше овчари, които живееха на полето и пазеха нощна стража около стадото си. И ангел от Господа застана пред тях, Господната слава ги осия. И те се оплашиха много. Но ангел им рече: не бойте се, защото ето благовествам ви голяма радост, която ще бъде за всички люди. Защото днес ви се роди в Давидовия град Спасител, който е Христос Господ. И това ще ви бъде знака. Ще намерите младенец, повит и сложен в една ясла. И внезапно заедно с ангела се намери множество небесно воинство, което хвалеше Бога, казвайки: слава на Бога в висините. The angel spoke to the shepherds И така ангела говори на овчарите on the hillsides of Bethlehem на хълмовете на Витлеем, in a cave that I've been to, в една пещера, в която аз съм бил, according to Constantine's mother, според майката на Константин, разбира се, and give them very little information. и им дават много малко информация. The angel didn't even mention the star. Ангела дори не споменава звездата. All the angel give was, you'll find a baby Единственото, което им казва е: ще намерите едно бебе, lying in a едно manger, дете, което лежи повито в една ясла. wrapped up. Повито. That's it. И това е всичко. In the whole of Bethlehem, В цял Витлеем, which is big. It's not a big city, but it's a big town. който не е кой знае колко голям град, но все пак си е So добри размери so градче. with our understanding, Така че според начина, по който го разбираме ние, I'm sure you've been told everybody had a living quarters upstairs and animals downstairs. сигурно сте ви казвали: да, всички живеят на втория етаж, а пък животните живеят на първия. So the shepherds are off knocking on all the doors. Така че тези овчари тръгват да чукат на всички врати. Any babies born in this house? Има ли някакво бебе родено в тази къща? No, they hurried and went straight to the baby. Не, те са отишли точно право към мястото, където е било родено бебето. They found the baby then, that night.
И те са го намерили тогава, в същата нощ. And then they went and told everybody that night. Точно същата нощ са го направили. These are Jewish priests. Тези овчари всъщност са еврейски свещеници. They know where the prophecy is. Те знаят къде е пророчеството, къде е казано, че ще бъде роден. They know Micah. Те са чели и Михей. They know the flock. Is that the tower of the flock? Знаят къде е кулата на стадото. They know there's only one manger in the whole area. В цялата област, там, в целия район има само едни ясли. In fact, there are Bible translations in English which don't say a manger, it says the manger. Всъщност, един от преводите на английски не се казва едни ясли, а се казва яслите. So they knew where he was. Така че те са знаели къде се намират яслите. And when the angel says you'll find him wrapped in swaddling, И когато ангелът казва, ще го намерите там повит, like a Russian doll, като руска кукла. they also knew that was significant because they're Jews. Те също така са знали, че това е много важно, защото при евреите, Because when the sacrificial lambs are born, когато се роди жертвеното агне, these are the people who take them to this place. тези хора отвеждат агнето в това място. And the lamb is born, Той е роден оттам and it's всъщност. very precious. И то е много ценно. And if it gets bruised, it's no good. И ако се нарани, няма да става за жертва в храма. So they wrap the sheep in cloth. Така че те го увиват в някакви парцали. The little lamb is protected. И по този начин агнцето е защитено. And then in a few hours, when it can steady on its След feet, няколко часа, когато вече може да се изправи на крака, and they unwrap it and put it with its mother, те го отвиват и го слагат при майка му. and happy days. И той е щастлив. Another reason for December being the birth time of Jesus Друга причина, поради която декември е времето, което сме определили за раждането на Исус, in the popular thinking, not from the Bible. разбира се, според популярното мнение, а не според Библията, Lambs only give birth once a year. ние смятаме, че едно агне ражда само веднъж годишно. So it must be born when the lambs are born. Така че това Because the агне shepherds had lambs. трябва да се роди, когато другите агнета се раждат. This is wholly wrong. Но това е много погрешно, Because in England the lambs give birth once a year. защото в Англия, например, агнета се раждат, или овцата ражда веднъж годишно. The Jerusalem flock of sheep, Това стадо с овце в Иерусалим they have to produce enough lambs трябва да произведат толкова много агнета, to be killed in the temple, които да бъдат убити и жертвани в храма, two females in the morning че да са достатъчни за 2 жертви всяка сутрин, всеки ден, and 2 males in the evening, 2 мъжки агнета вечерта and hundreds during the festivals, и стотици по време на юдейските празници. and a once a year birth will not produce enough lambs. Ако тези агнета се раждат, и овцете раждат само веднъж годишно, тогава няма да има достатъчно за жертва в храма. So we have Jacob's sheep, Ние имаме тук, това са овцете на Яков. and God knows they need a lot of lambs. И, I mean, God knows, I'm not swearing, God knows they need a lot of lambs. И Бог наистина знае, че те се нуждаят от много овце. These lambs can become pregnant all year, any time of year. Тези овце могат да забременеят през цялата година. These lambs give birth to 2 and 3 sheep a year. Yes. Maybe twins even once or twice. И ако имат по няколко агнета, могат 2 или 3 пъти годишно да раждат тези овце. And someone said, Jesus was born in December because the rabbis said, Някой веднъж каза, че Исус е роден през декември, защото един равин е казал, this is when the sheep are born. че тогава се раждат овце. The rabbis don't believe in Jesus. Но равините не са вярвали в Исус. Rabbis won't even read Isaiah 53. Те дори не са чели и не биха чели Исаия 53. They're terrified because it's Jesus. Те са ужасени да четат тази глава, защото там се говори за Исус Христос. So it's good to learn about Jewishness, but it's not good to listen to rabbis sometimes. Така че е добре да научаваме нещо за еврейската култура, но не и да се учим от равините. So we've killed the myth.
of when Jesus was born, of where he was born. Значи говорихме за това къде се е родил Исус, A myth. кога се е родил, има много митове. Because we've removed all the reasons they chose. И това, което направихме, е, че премахнахме много от, изключихме много от причините, които те изтъкват. And we've just used the Bible, И просто използваме Библията, which should always be your first. което, разбира се, винаги е най-добре да започнем първо с Библията. We've got one more thing that bothers me. Има още едно нещо, което ме притеснява. We have 3 chaps at the birth who shouldn't be there. Имаме 3 човека, които не трябва да са там. They weren't there, Те не са били там. and I'll show you why they weren't И ще there. ви покажа защо не са били там. In Matthew 2, В Матей 2 глава, 9-11, от 9 до 11 стихове. А те, като изслушаха царя, тръгнаха си и ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и се спря над мястото, където беше младенеца. Като видяха звездата, зарадваха се твърде много. И като влязоха в къщата, видяха младенеца с майка му, Мария, и паднаха да му се поклониха, и отваряйки съкровищата си, принесоха му дарове, злато, ливан и смирна. Now then, the interesting 2 words in this sentence is house, child. Тук двете интересни думи са къща и дете. They went to a house. Те влязоха в They didn't go къщата, to the tower of the flock. не отидоха в кулата на They didn't go to стадото, a stable. не отидоха в яслите, They in. влязоха в They къщата, went to Jesus' house, в къщата на Исус and they saw the child. и видяха младенеца. They didn't see the baby. Не видяха бебето. So Jesus has gone home with his mother and father. His father's not there. Така че тук виждаме, че бащата на Исус не е тук, само майка му. Father's out making some furniture or something with the woodwork. Баща му сигурно работи, прави някакви мебели. So, in 16-17, Matthew, В Матей 2 глава 16-17 стих се казва: тогава Ирод, като видя, че беше подигран от мъдреците, разяри се твърде много и прати да погубят всички мъжки младенци в Витлеем и във всичките му околности от 2 години надолу, според времето, което бе внимателно научил от мъдреците. Тогава се изпълни реченото чрез пророк Еремия, който казва: глас се чува в Рама, плач и голямо ридание, Рахил оплаква чадата си и не иска да се утеши, защото ги няма вече. So Herod Ирод, is king of the Jews. той е царя на евреите. And these astronomers, guys, these wise men, these kings, these Тези астрономи, мъдреци, these people from глътви, Syria, както искате да ги наречем, Iran, които идват от Сирия или Иран, they come and tell Herod, there's a king of the Jews and we've come to see him and it's те not казват you. на Ирод: дойдохме да видим царя на юдеите и това не си ти. So Herod is a bit worried. И Ирод е леко притеснен. So what does Herod do? И какво прави той? He says, come and tell me when you find this Той boy каза: като намерите това момче, елате и ми кажете. and I too will worship him. И аз също ще отида да му се поклоня. But we know the story and he wasn't going to worship him. А ние знаем историята и той не е имал намерение да отиде да му се поклони. So the wise men came and worshipped Jesus and gave him gifts which were Мъдреците very... идват, покланят се на Исус, дават му дарове. So who were they? Но кои са били те? Why are they traveling a very, very long distance Защо им е било да минават цялото това огромно разстояние, to worship this baby? за да се поклонят на това бебе, това дете? And there's nowhere says there's 3 either. И никъде не се казва, че са 3, We разбира don't се. know how many there were, but there may be 3. Ние не знаем колко са били, но може и да са били 3. 3 gifts. Има 3 дара, но не се знае колко са били те. So yeah, and they're called magi in the English. I don't know what are they called magi. This is where we get our word magician from. We use another word, влъхви. Well, magi is from the old Greek. It's where we get magician. Да, на английски използва една дума, която е от същия корен като думата магьосник. They were astronomers. Но те са били астрономи или астролози по-скоро. Astrologers, yeah. That's why they were interested in stars and things. Те са се интересували от местоположението на звездите и са тълкували тези местоположения.
But how do they know about the Old Testament prophecy of the Messiah being born Откъде са знаели за in the Старозаветното tower of the flock? Старозаветното пророчество, че Месия ще се роди в кулата на стадото? How do they know about the star? И как са успели да познаят тази звезда и да я следват? When I read the Bible, I get more questions than answers. Когато чета Библията, сякаш се раждат повече въпроси, отколкото получавам отговори. I've got to keep going. Но трябва да продължавам да изследвам. So we look and we find. И ако продължим да търсим, ще открием. We find in Daniel. Откриваме в Даниил. That Daniel was kidnapped and taken away. Даниил е отведен в плен в Вавилон. Which is modern day Iran. Което е днес съответства на Иран. And he gains favor with the king because the king's astrologers are not worthy to do the job. И той добива така благоразположението на царя, тъй като астролозите на царя не са достатъчно добри. So what happens is Daniel tells these astrologers all about the Jewishness. И всъщност какво става тук? Ами Даниил казва на тези астролози каква е тяхната еврейска култура. And Daniel tells them about the star. И той им казва за звездата. Разказва им. And I'll even go so far as to suggest they became Jews. И много е вероятно тези астролози да са станали дори евреи. They became believers in the same God as Daniel. Да са станали вярващи в същия Бог на Даниил. Because otherwise, защото иначе, why would they travel so far and worship? Защо биха пътували толкова далеч? The king of the Jews. За да се поклонят на царя на юдеите. So they didn't go to the stable. Така че те не са отишли в яслите. Because Herod, защото later, по-късно, he decides in Matthew 2:16-17. В Матей 2:16-17 Ирод решава. Read that. 2:16-17. Нека да го прочетем. Тогава Ирод, като видя, че беше подигран от мъдреците, разяри се твърде много и прати да погубят всички мъжки младенци в Витлеем. Извинете, и във всичките му околности, от 2 години и надолу. How old? На колко години? 2 years and below. На 2 години This is a child in a и house. надолу. This is not a baby. Това е вече дете в къщата, не е бебе. Минали са 2 години поне. When the wise men, the kings, whatever you call them, when the wise men, защото когато мъдреците saw the star, виждат звездата, Jesus was born. Исус е роден. He was born when the star appeared in the sky. Той се ражда, когато звездата се явява на небето. And the wise men set off. И тогава мъдреците потеглят на път. And it would seem like it took them nearly 2 years to get there. И очевидно са им трябвали около почти 2 години да достигнат, да пристигнат на това място. Camels don't go very quickly. Камилите не развиват много голяма скорост. There's another jewel as to why the wise men weren't at the birth, as if it's not obvious already. Има още едно силно доказателство, ярко доказателство за това, че мъдреците не са достигнали мястото при раждането. When we were talking about Mary and she couldn't stay in the house because she had a discharge. Когато говорихме за това, че Мария не е могла да остане в къщата, тъй като имала кръвотечение. Of course, there's a price to pay, as always. Разбира се, винаги има цена, която трябва да се плаща. After 7 days, след 7 дни, you have to go to the temple. Жената, която е родила, трябва да отиде в храма. Because everything revolves around the temple. Защото всичко там се върти около храма. And you have to sacrifice. И трябва да жертва a lamb, of course. Агънце. But if you're poor, но ако си беден, ако е бедна, you have to sacrifice 2 doves. Трябва да жертва 2 горголици. Did you read that, Leviticus? Това е записано в Левит отново. 15:25. Yeah. So, if we look at Mary, Miriam or whatever, in Luke. И ако погледнем в Евангелието на Лука,
Какво прави Мария или Мириам? She goes to the temple after 8 days Тя отива в храма след 8 дни, to have Jesus circumcised. за да бъде обрязан Исус. All the men go, ooh. Всички мъже правят измъчена физиономия. But immediately after this, it's about Jesus. Immediately after Но this, веднага след това it says that Mary се казва, gave 2 doves че Мария е дала 2 горголици for herself, за себе си, not for Jesus, не за Исус, for her blood, за нейната кръв, нейното to be кръвотечение, за да cleansed, бъде to be тя spiritually clean. духовно очистена. 2 doves are given by a poor person. 2 горголици или 2 млади гълъба, пише тук, се дават от бедните хора. If you're a rich person, you have to kill a lamb. Ако си богат, трябва да жертваш агне. The 3 gentlemen gave Mary a pot of gold. И тези 3 мъдреци дават на Мария гърне с жълтици, с злато. 8 days after the birth, she has no money. 8 дни след раждането тя няма пари. She can only afford 2 doves. Може да си позволи само 2 гълъба. So where's the gold? Къде е отишло златото? The gold is in the desert of Iran, on its way. Златото е в иранската пустиня, на път. Because the wise gentlemen are not there. Защото мъдреците не са там. The gold hadn't arrived yet. Тоест, злато още не е било пристигнало, когато те са отивали в храма 8 дни след раждането. Otherwise should have Затова been тя е able to била buy a lamb. бедна, за да плати и да жертва агне. И жертва само гълъби. So what we've done, we've got rid of the stable. Така че до тук говорихме за яслите, We've got rid of the donkey. There's no donkey in the за story. магарето, там няма никакво магаре в историята. We've got rid of the wise men. Също така видяхме, че мъдреците не са точно мъдреци. We keep the shepherds. They're very important. Тези овчари са много важни. And we keep Jesus, Mary, свещеници. and Joseph. И видяхме Исус, Мария и Йосиф. Now there's a problem because Но има един проблем. we as children, we enact this out every Christmas in school. Като деца, ние в училище правихме сценка на рождествената история всяка година. And I'm just reduced it to 4 people. Пък аз премахнах всички участници в нея, останаха само 4 човека. I think that's why there's donkeys and innkeepers in the story in school. Мисля, че за това и магаренцето и гостилницата са в историята. Otherwise the children wouldn't have nothing to do. Иначе няма да има много деца, които да участват в историята. So, like it says in the Bible, don't take my word for anything. Study the Bible and Както look се for казва в yourself. Библията, не вярвайте на всичко, което ви казвам, но си изследвайте Библията сами за себе си. Everything I've told you is from the Bible. Всичко, което ви казах е от Библията. Everything makes sense biblically. Всичко, което ви казвам, звучи логично в библейски смисъл. The Jews still have the same word for a type of inn today. И евреите всъщност имат и днес същата дума за тази гостилница. But we think differently. We can only think we turn things into our culture. Но ние, разбира се, гледаме през очите на нашата собствена култура. And an inn isn't necessarily an inn like we think of an inn. It's not necessarily the same. Но тук не става въпрос непременно за гостилница. So if you've gained anything, thank you very much and thank you for being patient and listening. Така че благодаря ви за това, че бяхте достатъчно търпеливи и слушахте всичко. Okay. Thank you very much. Can we pray? Shall we pray? Okay, maybe shall we first see whether they have some questions? Yeah, do you have any questions? No, don't ask questions. Ако имате въпроси, това беше изложението на Тони. Нека да му благодарим всъщност началото. Той се е придвижил, е хвърлял много труд и събрал много информация. Поднесе нещата много синтезирано и той слуша много други неща, които знае. Jesus said some strange things to these Jewish people, and they didn't ask why. И Исус наистина понякога казва много странни неща, казва Тони, на евреите, и те ни питат защо. And when I read the Bible, I go, I've got this funny sort of a brain. Когато аз чета Библията,
нямам представа какво said, означават някакви неща. What's that about? What's going Какво on? означава това? Какво става тук? He said, mind when I come back, I don't find you naked. Naked? Той казва, внимавайте като се On the върна, toilet. като се върна да не ви открие голи. Какво голи? В туалетната? But you have to find the Jewishness and you find out Но what he трябва meant. да откриете истинския смисъл на тези думи, на тези фрази в еврейския език, в еврейската култура. My great passion of the Bible is what saved us. Jesus' Passover. Аз съм така много ентусиазиран за това, което Библията казва, че Исус е нашето пасхално агне. The story that we understand and the story explained by a believing Jew is completely историята на different. Пасха, историята на Пасха е много различна от това, което ние разбираме. Because a Jew knows the ritual of the Last Supper. Защото един евреин познава много добре ритуала, който съпътства последната вечеря. So a Jew knows И той знае what changed. какво се е променило. He did it different. Исус го направи по различен начин. We only know the different Ние знаем това, което Исус направи. because we're not Jewish. We don't know how it's Защото не supposed to сме be. евреи и не знаем как би трябвало да го направи според еврейските обичаи. And without that one moment in time, we have no salvation. А без този момент във времето ние нямаме спасение. Jesus didn't save us by being born. He didn't save us by dying. Исус не ни спаси като се роди, не ни спаси като умря. We're only saved because he came back. He rose from the dead. Ни спаси като се върна обратно от смъртта, като възкръсна. Everybody dies. Всеки умира. You're not going to get saved by somebody dying. Ние не се спасяваме, когато някой умре. But Jesus lives. Но Исус живее. Окей? You'll have to come back at Velek then and give us a talk about the Passover. Yeah. The Passover. Каза, че той трябва отново на Велик ден да говори за Пасхата. The Passover is the wedding invitation of Christianity to Jesus. Това е сватбената покана на Исус към християните. It's the wedding proposal. Това е сватбено предложение. Моят въпрос е какъв съвет би дал So what would you advise those who want to study the Bible with an understanding about Jewish culture? What kind of approach would you? First of all, you have to be careful who you listen to. Especially, there's a movement called the Jewish Roots Movement. Трябва да бъдете внимателни откъде черпите информация. Има едно движение наречено еврейско движение на корените или на корена. These are not good people to listen to. Това не е добър източник на информация. Because they drag you back into Judaism. Защото те отвличат обратно и те завличат в еврейските обичаи. You know, it says that we were created a little lower than God. Нали знаете, че се казва, че ние сме създадени малко по-ниски, A lot of people say по-ниски от Бог. a lot of people say the angels, but Elohim is God, not the angels. Хора казват ангелите, но Елохим е Бог, не е ангели. So we as Christians, we are a little higher than the Jews, believe it or not. Всъщност, като християни, ние сме малко по-високо, отколкото евреите вярват. There's two reasons why we're higher. И има две причини, поради които аз съм по-висок. The Jews are the roots of our belief. Тъй като евреите са корена на нашата вяра. Without the roots of the tree, the branches will die. На дървото, клончетата ще умрат, клоните умират. So we're higher than them because we're the branches. Ние сме по-високо поставени от тях, защото ние сме клоните. But also, we're saved. Но също така ние сме спасени. The Jews are not saved unless they believe in Jesus. А евреите не са спасени, освен ако не повярват в Исус. And during the time it says in Revelation, during the tribulation, Jacob's troubles and all that. На откровението на голямата скръб и така нататък. God uses that time solely to work on the Jews. Бог ще използва това време за да работи сред евреите. He does everything, he removes us, and he does everything he can to get the Jews to accept the Messiah, their Messiah. Той ни отмества и прави всичко възможно, за да
може те да повярват. So the Jewish roots movement is not good. Но това движение на корените, юдейското движение, не е добро. But there are plenty of internet teachers Но има много who use поучения Judaism, в интернет, които използват юдаизма. and they'll explain the Zola Levitt is a Jew, believing Jew who explains Jewish traditions. Zola Levitt. And there's може би след това, ако се there's others, интересувате, може да напишем точно линкове. Chuck Missler is an amazing Bible teacher. Absolutely amazing. Chuck Missler, I don't know whether he's died now. He lived in Australia. He's an American, but he lived in Australia. От американски произход, но живеел в Австралия. If you listen to Chuck Missler, you'll have to wipe your hard drive first. Трябва първо обаче да изчисти всичко, което знаеш, ако слушаш този учител. He comes out with some interesting stuff. And of course, I listen to a lot of people. Ще предизвика с много интересни неща. I listen to a lot of people, but I listen first and foremost to the Holy Spirit. Аз слушам много хора, но преди всичко аз слушам Святия Дух. And I don't believe everything someone says. Аз не вярвам на всичко, което някой казва. But I believe some things that some people say. Но вярвам на някои неща, които някои хора казват. You know, when with Mary's issue of blood, относно въпроса с кръвотечението на Мария, I had a problem at why they could not stay with family in their own town. За мен беше трудно да разбера защо те не са можели да останат в семейството си. For a long time. И дълго не можех да намеря отговор на този въпрос. And I came up with this theory. И така повярвах временно на тази теория. And it led to what I've just told you. But the first theory was, и разбира се, в крайна сметка достигнах до това убеждение, което ви казах, но първата теория беше: Mary is pregnant. Мария е бременна. And it's not Joseph's. And everyone knows. И детето не е от Йосиф и всеки знае. And they're going to stone her to death. И затова тя може да бъде убита с камъни. Adultery. It's adultery. Това е прелюбодейство. And Joseph says, what does Joseph say? И Йосиф казва: I will stand by her and I will not divorce her. Но аз ще остана при нея и няма да се разведа. So he's just saved her life. Така че той спасява живота й. Because according to Moses, защото според Мойсей, which Jesus got challenged about with the adulteress, should we stone her according to Moses' law? Yeah. Mary should have been stoned to death. Според Мойсей, Мария трябвало да бъде убита с камъни. So when they both go to Bethlehem, which is not far, те двамата отиват в Витлеем, който не е много далеч, to stay with his family, за да останат с неговото семейство, I can imagine мога да си представя the family saying, Joseph, как роднините му казват: Йосифе, you're welcome to stay, but don't bring her in this house. Ти можеш да останеш, но тя не може да остане в тази къща. Because she's seen to be an adulteress. Защото на нея са гледали като на прелюбодейка. And the family is going to say, maybe you stand by it and you're going to keep with it, but we don't want her to do that. Семейството наистина може да е казало: ти можеш да останеш, ама не е приема. Which is a good theory. Което е добра теория. But then I found out it's not true. Но след това открих, че не е истина. Because there's a biblical reason. Защото има библейска причина. The biblical reason is always right. А библейската причина е винаги The правилна. biblical reason is she had an issue of blood. И тя казва, че Мария е имала кръвотечение. You wouldn't believe how strong Jews How about stick. both things together? I think more the issue of blood. Да, питам, не може ли и двете да са били верни? Той казва: не. Because Според мен по-вярно е. Joseph was a man of standing in his community. He was an older man. He had influence. Йосиф е бил човек с авторитет, с He had respect. He had respect. И е бил уважаван. I think if he said, we're coming, they would have accepted that. И ако той I think so, because he was somebody. Ако той е казал: идваме и двамата оставаме, не мога само аз да остана, трябва двамата да останем, тогава те биха се съгласили, защото той е имал влияние така върху хората. Do you know, I'll tell you, last thing I'll tell you about. И едно последно нещо ще ви I've seen a picture on the internet. You've maybe seen this picture on the В интернет internet. съм виждал една картинка, сигурно и вие сте я виждали. There's a Jewish rabbi Един еврейски равин with all the gear,
с цялото си облекло, all the hats and things. роби и така нататък. And he's on an aeroplane. Той е в самолет, And he's wrapped in cling film. увит в някаква турбичка, фолио. Yeah. Because if the plane flies over a cemetery, Защото ако самолетът летял над гробища, he's spiritually unclean for 7 days. той ще стане духовно нечист за 7 дни. They really are crazy people. Те наистина имат. We went to a dedication of a new Torah, which is a big thing. Paid for Torah? a new Torah, a new Old Testament used. Okay. Handwritten by okay. rabbis. I see. Отидохме на посвещението на един нов завет, нов закон, дали, написан на ръка от някакви равини. So we went to this dedication И отидохме на това посвещение. in Golden Sands in the International Hotel. Тук в един хотел интернационал в Златни пясъци. And the head rabbis from the whole world were in the hotel. И много важни особи, равини от цял свят бяха там, бяха събрали в този хотел. And we were there and we were sitting, well, it's very interesting. И ние бяхме там, седяхме и гледахме, беше много интересно. So I said to this young Jewish boy, what's he saying? И аз казах питах един Because евреин, he's speaking Hebrew, obviously. какво казва той, защото той говореше на He said, еврейски, на he said, do you not speak Hebrew? I went, no. И той ми каза, ти не говориш ли? Аз казах, He не. said, how are you going to speak to God when you meet him? И той ми пита, тогава как разговаряш с Бога, когато се срещаш с Него? Obviously he thought I was Jewish, Очевидно той е мислил, че аз съм еврей. because only Jewish people are going to meet God. Защото само евреите могат да се срещат с Бога. And I said, don't worry, I'm English and Jesus speaks English. И аз му казах, не се притеснявай, аз съм англичанин и Исус говори английски. He nearly fell off the chair. Той почти едва само лед ми падна от стола. But we had a Jewish woman with us. And the Jewish woman went to shake the hand of the rabbi. И с нас имаше една еврейска жена, и тя отиде да се здрави с равина. And the rabbi jumped 6 foot in the air because he's going to touch the Torah and he doesn't know if this woman's clean. И тогава равина подскочи на 1 метър на високо, защото трябваше да посвети тази Тора, нали? А пък не е знаел дали жената е чиста. And you please, Jesus said, I've come to set you free. Исус каза, аз дойдох да ви направя свободни. Because this is what he set us free from. Защото точно от това той дойде да ни освободи. Okay? Добре. So learn the Jewish traditions, but don't become Jewish. Така че ние научаваме какви са еврейските традиции, без да ставаме евреи. Eat as much pork as you want. Eat as much pig as you want. И това е много по-важно.